Атос von Bojanavald. Марка на ярабица. Страхотен. Предполагаме, че това са предишните две ярабици. Стоп! Стоп! Чудесен Атос! Браво, моето момче! Изстрелно разстояние, стуката щеше да бъде в нас. Страхотен Атос! Браво! Браво на момчето! Спокойно, чедо! Спокойно! Тук! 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 Туда! Атос! Атос! Ела тука! Успокой се! Ела тука! Айде! Айде, мама! Айде! Тук! Спокойно! Ще намерим още! Браво, тати! Спокойно! Пат! Успокой се малко! Браво, татко! Хареса ми! На слука!